Сега ще ви покажем кратко unboxing review на новото HP ProBook 4710S. Още не сме разпаковали кутията. Трябва и от другата страна. Ой, отгоре трябва. Моделът е 17 инчов. Нов ProBook серията на HP. Така... Това си ми е лаптоп. Трябваше първо другите неща да вадим. Нищо. И тая имаме страни. Опа. А, така. А, то се отворило обратно. Това е 17-инчовия лаптоп. Резолюция 1600x900, мат в екран. Също така, идва и с чанта на HP към комплекта. Това да остана накрая. Само да видим как се отваря. Като пицата. Тук си имаме зарядно. 8-клетъчната батерия, разни книжчици, дискче с драйверчета, опътване и така. Ето ви самия лаптоп. Малко ни е оскъдно осветлението, но е 10:30. Не мога да включим, защото няма операционна система. Той батерия няма. И така, това е HP 4710S.